Продължаваме решаването на задачи от основни построения. Задача 3. Да се построи симетрална отсечка. Отваряме GeoGebra. Построяваме произволна отсечка. Сега построяваме две окръжности с център А и Б и еднакъв радиус АБ. Двете окръжности се пресичат в две точки. С и Д. Построяваме права през точки С и Д. Така търсената права се оказва права G, която минава през точките CD и тя е симетрална на отсечка AB. Доказателството може да се покаже, като разгледаме, че триъгълник ADBC, който е ромб.